Здравейте, скъпи приятели и последователи! За днес съм приготвила отново един бърз десерт, за който са ни необходими 2 броя тъмен шоколад, едно пакетче краве масло, половин пакетче около 100 грама овесени инстантни ядки и 3 супени лъжици пудра захар. Разтапяме си шоколада на водна баня. Докато се разтапя, можем да прибавим пудрата захар към маслото. Разбъркваме добре, може на ръка, може и с миксер в подходящ дълбок съд, след което добавяме по-голямата част от ядките в маслото и отново разбъркваме добре. Оставяме си малко количество, за да покрием дъното на съдът, който ще пълни малко по-късно. И добавяме вече разтопения черен шоколад към маслото и ядките. Разбъркваме добре, като може да добавите и някакви ядки, с които разполагате вкъщи, натрошени, начукани. Аз имам тиквени семки, пресни, които ще си добавя сурови. Останалата част от овесените ядки поставяме в по-плитък съд, в който по-късно ще сложим в фризера, и оформяме един блат, което ще ни служи за дъно, бял контраст, след което изсипваме и останалата смес от ядки и шоколад. Отново разциламе, за да покрием първият блат, и поръсваме с кокосови сърготини. Ето по този начин. Прибираме в фризера за около 30-40 минути. Проверяваме дали е стегнало. След като стегне, нарязваме на малки хапки и поднасяме. Ако ви допада рецептата и видеото, може да споделите, да харесате и да последвате канала. Благодаря ви за вниманието!